твой, твой. Той беше и аз видях. Аз ще... Той. Защо? Ами... Не се хили като варена глава. Не ми се получи неандър... Не, как се казва... Чакай сега, нидерландеза. Да не се снимаме с глупости. А в бешанела какво се слагаш? Само да знам. Ти защо си в този формат, ако не знаеш в бешанела какво се слага? Аз, защото само... Гала не мога да режа тази чушка. Не Криси, знам. Гледай. Няма Гала, да се... Какво да махам, какво да слагам, не знам. Коя съм аз? Шеф, не знам. Шеф, не знам как. Готвим! Аз бела картофи. Анди ела тук. Ти знаеш ли защо си в този формат? За да... Знаеш ли защо си в този формат? За да хубавея. Марш от тук, утре да си в кухнята, прочела и научила всичко. Марш от кухнята ми. Ако го... Ако никой... Марш от кухнята ми! Какво става? Запалихме се. Спрете работа всички! Спрете работа всички! Аз ти изцапам, не мога, шеф. Марш на панела, никой от вас не става за кулинар. Оле, майка. Оле-ле. Смокен, не се върти като ударен самолет. Марш на панела. Ужас. Сега тук забравяме, да, шеф? Гало, много си симпатична. Само искам да знам, кажа да карате от Якова лунашката. Искам да ви кажа, че в един момент се възпламених, повярвах си някак си. Забелязахте ли? В живота си съм белил един път един картоф и това ми е втория. Всъщност, значи аз съм много добър в кухнята. Ти никой обели. Значи, добре, не разказвай на всички, то не се видя. Значи, не го се видя. Страшно нещо е властта. Така някак си... Видяхте ли как за нула време променя хората? Искам да кажа мен. Наркотик страхотен. Да. Снощи гледахме Hell's Kitchen, чухме част от тези реплики, които варена глава, въртиш се като ударен самолет, бешанела беше много хубав също. Още имаше такива, маслото сложили го и подобни. Но всъщност дава заявка за нещо любопитно този сезон, защото, както и останалите даде, събрани са кулинари с различни възможности. Такива, които според мен не знам как са осмелили да кандидатстват в този формат, защото вече са минали два, виждат какво е нивото. Такива, които има какво да покажат и има много какво да научат и такива, които са много добри. Аз, между другото, много ми харесва специално мъжкия каст. Подбора на кулинарите мъжете. Струва ми се, че има много интересни хора там. Да не говорим, нали, че има и човек, който е готвил в ресторант с Мишлен звезда. Но... Добре се справя това момче. Много динамично започна. Интересно ми е. Обаче страшен прецедент стана с нощи. За първи път такова нещо. За първи път изгониха участник от самото начало. Много ми е мъчно за Маргарита от Лом. Аз към Лом имам така специално пристрастие. Майка ми е от Лом. Много ми стана мъчно. Обаче се чуди и тази... Тя вероятно има кулинарни способности, но на по-друго ниво. Психически явно не издържа още начало. Не, и психически явно и като така ниво. Искате ли да си я припомним? Да, и след това ще коментираме. Горката, Маргарита. Много плака. Дене е Hell's Kitchen отново да отвори врати. Първата ви задача в Hell's Kitchen е да сготвите за мен вашият личен специалитет. Свършиха минути, аз нищо не съм готова. Марги? Провалих се. Какво направи? Провалих се. Провали се? Да. В смисъл, пробва се или се провали? Провалих се. Какъв е този сос? Бешанел. Беше кой? Бешанел. Бешамел. Бешамел, да. Бешамел. Бешамел. Марго? Да. Беше голям зор. Да. И прилича на голям зор. До първата вечерна резервация остават броени минути, а някои от готвачите все още четат новото меню и не го изпускат от ръцете си. Гледам го това меню и изобщо нищо не ми влиза в главата. Казваш ми това, като инструктаж. Маргото въобще не знае в момента къде се намира. Така, добре съм. Няма да не мая да го пусти режим. Цялата тиквичка ли да режа? Няма да не мая да го пусти режим. Чакам ви с двама номинирани. Той е рейв, направо вече минава всякакви граници. Хва! Аре, спрете се! Тя реве, защото иска да е номинирана, но не реве, защото иска да е номинирана. Добре, представи си, че не рева. Представи си, че не рева.
Соня. Кои са двамата номинирани във вашия отбор? Маргарита и Румяна. Марго? Да, шеф. Оказва се, че ще е прекалено трудно за теб. Мисля, че е най-добре да се разделим още сега. Свали куртката. Горката Марго, ако се върнем обаче един сезон назад, ще ви припомня Пецата, който не беше по-добър кулинар, но с много повече самочувствие и желание да се навре там и да победи и да се доказва. Остана много дълго в формата и научи доста неща. Абе да, ама сега все пак всъщност Маргото сготвя някаква яхника сега. И значи, а Пецата това, в началото, айде да не казваме какво. Ситуацията не беше никаква и в крайна сметка наистина психологически не може да издържи. Точно тя, така, това значи, е. Момента, в който тя изгуби, беше докато четеше менюто и плачеше. Всъщност да, това беше момента, в който вече. Докато Пецата чете, нищо не разбира. Ама викай сега, ще ви кажа как става. Могаше! Значи подчинението е супер. Да. На мен много ми хареса, че на фона на всички тези професионални готвачи, които от години са готвачи, разбрахме някои от 26 години са в кухнята, други по-малки, но всички са шеф-готвачи дори в ресторантите, в които работят. Една единствена влогърка има, която се справи перфектно на фона на всички професионални готвачи. За сега, да. Разбира се, всеки ще направи допълнителни някакви грешки по време на предаването. Но тук имаше пък такива, които са много добри. Имаше един италианец, който каже, че 25 години готвят. Нещо, което мога и аз да направя общо взето. Значи да се нещо на чинията. Да. Италианецът беше скандален. По повод на това, нали, как са реагирали Пецата и съответно сега Маргарита, когато човек си е наценил възможностите, тъй като и Пецата и Маргото от Лобс, очевидно си бяха наценили възможностите, важното е наистина как реагираш. Дали можеш да стегнеш, дали можеш да кажеш, добре, на по-ниско ниво съм, ама чакай сега ще издържа. Мога пък да науча нещо. Може, да. Но ако се сринеш, веднага приключиш. Това се отнася не само за кухнята, за всичко. Така, да, отнася така. Цяло за всеки вид работа. Ето, Гала ми кресна и аз още не мога вляза в разговор. Да, аз се сринах. Да дойде ли така? Ще се изгони начите. Чакай, ето, успокоя малко, че вчера беше рожденник. Не може така. Абе, Анти, ти спомняш ли си в началото на панела? Ние как бяхме тук? Много авторитетно, да. Абе, ми да спрем да говорим тогава. Ти утре в кухнята да ми се докажеш. Да спрем да говорим, аз няма да кажа дума всички. Чакайте сега, нека не са всички. Приемат стреса по различен начин. Не всеки може да устои наистина на стреса и в такива ситуации се проличава и сам човек разбира за себе си дали може или не. Защото ако не си попадал в такава ситуация, как да знаеш? Ето, мен са ми интересни не само като така, това, че едната жена е влогър, другите са професионални готвачи. Интересно ми е момчето, което е расло по домове. То ми е най-интересно. И което вчера се справи добре. Най-вероятно за него няма такъв, да е чак такъв стрес това преживяване. Който просто защото той е минал през много стрес в живота той си. Той каза, че работи в изключително престижен ресторант на хотел в Лондон, че е готвил дори на Григор Димитров. Той е готвил по цял свят. Да, така че това момче е... Със сигурност, но независимо от всичко това, което сме виждали в Hell's Kitchen, всички крясъци, кюфтета, чини по стените, според мен той много, много леко ще минава през тая стресова ситуация. Или чеше, че е най-запознат, най-така се ориентираше в задачите, които се поставят. Много е важна екипната работа. Значи тук това е най-готиното в цялото това предаване, което аз много харесвам, всъщност е, че наистина това са толкова разнородни души, толкова разнородни хора, същевременно, както сега ги обсъждаме, а пък те трябва да работят като един екип и това е най-голямото предизвикателство пред тези хора и пред това, което трябва да покажат пред зрителите. Ами, само си помислете, ето ние, когато започнахме в началото, не сме работили заедно. Всъщност аз с Криси съм работила в един период, но в няколко периода. Но като цяло не сме работили заедно, като група, като екип. Да. И сме в нещо, където, в което съвсем не е, няма такова напрежение. Не се крещи. Не, то е напрежение голямо, защото е екран, жив ефир. Но въпреки това в началото, докато се напаснеш те хора, докато усещаш дъха на другия, кой какво иска, как искаш ти да го прекъснеш, да го апострофираш, пък той дали ще се обиди, пък след това другите неща. Всичко това мина доста време, докато при тях няма това време. Те веднага трябва да започнат да работят в екип.
от който да излезе едно блюдо, което не излиза дълго време. Нали? Да, да, да. При това Гала са в конкурентна среда, защото така или иначе хем екип, хем трябва да изпъкнеш и да се бориш при нас за беше наградата. Дума, мен са ми удали за цялото начало само два шамара. Един път режисьор, един път продуцента. Чие съм се справил. Така, че... Ирити, самоотретирам, къде да дам сигнал. Ами, чакам третия шамар и веднага мито. Да. И между другото, независимо от целият този стрес, независимо от това, че шеф Ангелов се казваше, нали, да. Шеф Ангелов вика, хвърля и разни други работи. Ние сме били там и знаете колко прекрасно е наистина всичко това, което готви. Да, да. Така че зрителите трябва да имат идея, могат да ни поканят пак, ама малко по-натам, като започнат все пак да излизат някакви. Ще няма да ядем нищо. Ще отидем и ще си гладуваме. Еми, не с нощи не може. Така е. Но като казваш мито, според мен в екипа ни само Анди може да подаде такова оплакване и то срещу мен, защото е пошляпвам от време на време. Трябва да си заслужа работата тук, нали? Така сме си разбрали, Гала. Айде да зададем въпрос към зрителите. Стига ли го ти? Разбира се. Кога сте се срамували най-много? Това е въпросът, който ви очаква в Instagram профилът ни днес. Аз доста пъти съм се срамувала на работното място, на различни места. Това е си моя работа, да се вика. Да. Надявам се зрителите са откровени и да разказват, защото... Какъв срам е бил, ако не го помниш? Ако не го помниш, ще... Ако се срамува много, няма да го забравиш. Здрасти, как да. Си? Значи имало нещо. Това е копт в момента, да.